Здравейте, YouTube! Аз съм Nixon Place и това е първи епизод от нашата нова поредица. Tech It Survival. Ох, малко налагва. Добре. Така, идем. Ей, тук има прасето. За начало ще играя на Опа, на Easy. За да мога, докато се установя някъде, после ще преключа на норма и след като се развие още повече, ще преключа на харта. Но това в следващите епизоди. Ще си вземем цветенца, може да са ни нужни. Помогнеш бе. Мри, мри, мри. Клипър! Няма да правим това тук. Това ми тук бе. Сега ще дам само едната пържола за да се засити. Добре, да изявах. Няма да влизам в пещерите. Ама тук е този биом. Много скъдена растителност има. Или вече не. Пресмених с езика. Ей, вече имаме дърво. Искаме ябълка. Всъщност нищо не искам. Та е поредица. Може да поканя. Ай, тук Шугаркейн, понеже като се е заледило и няма вода до него и го е схвърлил. А в тази поредица мисля да я правя малко по-дългичка, нали, така. 50-60 епизода. Па може повече. Стига да има какво да правим през тези епизоди. Добре. Сега нашата цел е да съберем дърво. Нищо друго. Тук има снежни топки, ще ги взема. Лагна. Отлагна. Имам кол, но нямам с какво да го взема. Вече продължаваме насам и там виждам един вулкан, който е насред нищото. Няма да ходим при него, понеже няма какво да правим там, а трябва да ходим да си търсим материали за къща. Ако даря едно прасе с такава топка. Ой! Ох, котя. Ало! Спри бе, спри бе, спри бе. Ай, не ми дропна пържо. Айде. Ко-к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 о
Бъгнат сняг. Добро прайс. Къде ти да си една кокошка, де да при... де да прибия. Де изям бутчетата. Бутовете. И ей саплинг.
След тук този саплинг ще го посеем. Да си стане друго дърво. Е това ми трябва. Дай си вълната. Ай, вече не мога да тичам. Какво бекаш ме? Ма тия, що не тръпват пържули? Добре. Не знаете ли какво? Си направя един меч, те всичките ще ги потруша. Оп. Да спрят да гръхтят. И да дадат някоя пържола. Защо така не дръпват пържоли? I want your parjoli. Моментът вирус на това. Какво беше този звук? Само снежни бая ми има. Там има ойл. И мисля да тръгнем нататък. Да видим в снежния баям какво има. Първо ще си дам ония крафтинг, понеже дървото все още ми е ценно. Аз само исках да видя какво трябва за философърския кам... Опа! Извинете, това стана... Без да искам... Така, какво иска за... О, иска един диамант, редстоун и голдстоун. Това може да почака. А, искам да видя... Нищо не искам да гледам. Нещо, което... Дубликет. Добре. Ето ли всички честове. Ние ще започнем от никакъв момент. Дървен. Понеже нямаме нищо. Аз мисля, че 20... И три дърво е достатъчно за една малко скромна къщичка с голямо подземя. Да, но къде да я направя?